Този, който без превръзка носи раните. Ще го питам, има ли морал в ураганите? И мисли ли, че щом печката изтине, може просто ей така да си замине? Тази изневяра, сипваща солта в раните, ще я питам, има ли морал в ураганите? И щом зениците обърне на демонски очи, смята ли, че любовта ще й прости? Питайте ги тези мисли завистливи, преди да ги поканите. Има ли морал в ураганите? И повярвайте без отговор, вратата ако се залости, не ви трябват амахич подобни гости. Питайте свободно да ви кажат и поляните. Има ли морал в ураганите? А следите по пръста колко време не минават и карат ли ги често да се натъжават.